Опа! Добро утро, приятели! В момента съм в Неапол, Италия и си взех ето този blind box от Miniso, последна бройка на Дисни злодеите. Както виждате, отпред ни посреща Злата кралица. Освен нея има и кралицата на сърцата, Злодеида. Тук не се вижда от надписа, но има Круела де Вил, има Урсула, има и Баба Яга от Снежанка, демек тази. Аз съм имал за сега Урсула и Злата кралица, но ги продадох. Иска ми се тук или да се падне Баба Яга, или Злодеида. Не искам да се падне Круела де Вил и не искам да се падне кралицата на сърцата. Така че да имам късмет да ми се падне Злодеида или Баба Яга. Нека да отворим. Айде да отваряме този blind box. Без да гледам картата каква е, че има карта, после ще я видя. Така. Това е Злодеида, според мен ще е голяма. Злодеида! Точно тази, която исках от самото начало. Баси якото. Тук вътре има картичка на Злодеида. Има и такава монета на Miniso. Тя е за тежест, да тежат еднакво. Ето, изпише Maleficent. Точно тази исках от самото начало. Мега якото, хора. Ето да видите и отблизо. Много е готина. Точно това, което исках. Айде, чао!